мирише на рай. На рая ми. На рая мирише. Кафенцето ми. Така и сега една... Ти колко ще ги родиш? 7, 9, колко ще са? Кажи. Действува 12 на 100 пред това по вчерашните избори в Турция председателът. Само хората тук си изтежавали доста печата, да скажат чай. Дай това да запазим това нещо, защото... Има толкова яки сгради, направо искам да ги... Изкара втора камера. Нали, мерника на малко държавни. Мисля, че е над 1700. Има един парламент клас. Благодаря. Виж, тя Ама ги имате, бе, така ли? Да. Also with like cows and pigs. Woohoo! Такива за монети са много народни. Трябва да намеря. От някъде трябва да намеря. Трябва да намеря. Да. От някъде трябва да намеря.